Жена се оплаква на мъжа си. Синът ни много се е разхайтил. Слуша се само в мнението на разни идиоти. Ще трябва да поговориш с него. Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, дами и господа, другарки и другари, турци и роми. И вие хора. Хора. От най-разнообразни етноси. Вие сте с шоуто на Национална телевизия България 24, Политкабаре. А аз съм Махатма Ганди. Не, аз съм Светлю Митев. Уважаеми зрители, днес е един светъл празник. Днес цялата вселена ликува, защото е световният ден на междузвездни войни. Честито! Най-готин винаги ще си остане не кой да е Дарт Вейдър, а Люк Скайуокър е Лиглю. Хан Соло е симпатяга, но принцеса Лея си остава най-красивата и единствена жена в този непреходен филм. Представете ли си цяла една галактика и само една жена? Представете си обаче моята изненада днес, когато попаднах на следното заглавие от сайта на Off News. Доган отбеляза деня на междузвездни войни с цитат от себе си. Мога да кажа, че съм стреснат, трогнат, очарован, прищисан от този турски зов. Не съм и предполагал, че Доган е фен на междузвездни войни. Това дава един изцяло нов поглед върху междузвездната сага, който искам сега да споделя с вас. Преди всичко, штурмоваците на императора, който става султан, трябва да се възприемат като еничери. Джедаите започват да се бият не с лазерни мечове, а с лазерни атагани. Възниква и важния въпрос. Този въпрос е много важен. Концентрирайте се малко. Обрязан ли е учителят Йода? Може би затова е такъв зелен и нисък папищак. Звездата на смъртта автоматично се превръща в полумесеца на баялдисването, а корабът, хилядолетния сокол, в чест на Доган вече ще се нарича само Соколът. Малките лукита придобиват названието Козиняк Пишлемета. Заглавията като Нова надежда и завръщането на джедаите следва да се преименуват на Нов Хатър и завръщането на бабаитите. И накрая новото име на Джаба Хатяина ще бъде Домус Нечестив Тратлъра. Нека силата, или по-специално Меракът, бъде винаги с вас. Thank you.
А сега нека да видим една анкета, в която ви попитахме кои са трите имена на Левски. Какво отговорихте вие? Добър ден! Трите имена на Левски? Ах, бързо. Не знам. Добър ден! Трите имена на Левски? Иванов Кунчев беше, но кой беше? Кой Левски извън? Васил Иванов Кунчев, извинявам се. Васил Иванов Кунчев? Васил Кунчев. Добър ден! Трите имена на Левски? И той би се оплашил от вас. Добър ден! Трите имена на Левски? Васил Левски. Добър ден! Кои са трите имена на Левски? Васил Георгиев Левски. Иванов Кунчев. Не, Васил Иванов Кунчев. Ох. Васил Иванов Левски. Върнали сте? Кунчев. С цялото? Васил Иванов Кунчев Левски. Иванов Кунчев. Може ли да те попитам кои са трите имена на Левски? Васил Иванов Кунчев. Васил Иванов Кунчев. Васил Иванов Кунчев. Ох, извинявам се, не знам. А първото поне? Васил. После? Не, не знам. Аз съм чужденка. Добре. Васил Иванов Кунчев. Благодаря, хубав ден. Скъпи приятели, още от най-дълбока древност хората са почитали бога на виното Дионис. Защото той е бил готин пич. Празниците, организирани в негова чест, са били съпроводени с много пиене и секс, а това, както знаем, са изконните ценности на цивилизацията. Цивилизация, в която само бачкаме и си плащаме данъците, не е цивилизация, а пълна дивотия. Затова е безкрайно здравословно да отделяме голяма част от времето си на празнично ликуване и да се правим на кучета поне два пъти в седмицата. Най-малко два пъти. Защото, както е мъдро казано, по-добре една вечер паднал под масата, отколкото 10 години прав зад струга. Разбира се, на сутринта винаги е трудно. Главата е като балон с хелий, или като тухла четворка, в зависимост от вида и количеството на изпития алкохол. Ръцете гордо треперят, а задникът подозрително боли. Кое е станало, не се знае. И тогава влиза в ход чудото на душеспасителната биричка, която измива позора от миналата вечер и възвръща цветното зрение у страдащия, на който само допреди час всичко му е изглеждало сиво и обвинително. За да протече правилно и безаварийно празникът на Дионис, е много важно, слушайте ме внимателно, това е много важно, човек да бъде в добра компания и да се държи прилично. Но понякога се наблюдават печални отклонения от тези прости правила. Един солидно понаквасен гражданин се движил в деликатна зигзагообразна линия по улицата и по едно време се хванал за един стълб и започнал да се облегчава по малка нужда, с други думи започнал да пикае като ком. До него изведнъж се появил един полицай и му казал: глобявам ви 10 лева за неприлично поведение на обществено място. Пияния му подал 20 лева, органа на властта казал смутено: нямам да ви върна. И поркания гражданин рекал: нищо, пусни ти една вода, аз черпя. Уважаеми зрители, вчера както никога, не злоупотребявах с абсолютно нищо. Трудих се, трезвен и бодър като краставичка. Може би затова днес не мога веднага да се разделя с темата за алкохола, понеже сърцето ми, ето тук те, ми вика отчаяно: защо не пи? Защо ми отне единствената радост? То стене и аз вътрешно стена с него. Ден без злоупотреба с легитимни и нелегитимни вещества е като овца на ескалатор. Нещо тъпо и ненужно. Не, че пропагандира масова нетрезвеност. Просто човекът не заслужава да посреща тегобите в този свят без солидна доза бутилиран спирт. Не е хуманно от ваша страна, ако не пиете. Вие, господине, който ме гледате тукате в момента. Така тормозите останалите и себе си, бе. А както е казал Уолтър Скот, пиянството е най-съвместимо с величието на духа. А този дух понякога се носи на границата на опасното съществуване.
Пример за това е следващата история, която искам да ви разкажа. В един бар вечерта влязал леко почерпен мъж с каскет и блеснали очи и седнал на бар плота. След това си поръчал една бира, бармана му е донесъл. И вместо да чуе от клиента едно необикновено просто мерси, он е му изтърсил. Абе, ти знаеш ли, че се като допел лицето? Барманът бил кибритлия и веднага кипнал, прескочил бара и хвърлил един як бой на пияния. След 10 минути он е се надигнал от пода, качил се пак на стола до бар плота и си отпил от биричката. После се е вгледал право в очите на разярения барман и му казал: не, знаеш какво? Не. Сега съм напълно убеден, в лицето си като едно голямо дупе. Барманът изквичал от обида и пак налетял върху клиента, като този път изкривил шейкъра в главата му. След известно време пияния пак се корисал на бара, улюлявайки се, и подхвърлил на бармана: барман, не знам защо така те е наказала природата, но вместо лице имаш дупе. След поредния побой над поркания гражданин, барманът си направил един коктейл за успокоение на нервите и започнал да го пие със сламка. Пияния се показал зад бар плота. Усмихнал се и казал: ей, ама каква хубава клизмичка си правиш, а? А сега нека да видим и чуем какво ново има за нас уличния философ Митко, който не е на улицата. Ето го. Камерка тука. Хубава е. Сега, две блондинки си говорят. И едната вика на другата: муцка, тоя моя снощния се оказа голям гадняр. Защо бе мило? Пита другата. А нашата отговаря: цяла нощ ме люби с 5 см си член, а на сутринта ме целуна с 10 см си език. Айде. Скъпи приятели, вярвате ли в чудеса? Мислите ли, че някъде има една малка хвърката гад с вълшебна пръчица, наречена фея, която един ден ще кацне на рамото ви и вместо да се изака, както правят птицеподобните в такива случаи, ще ви изпълни всички съкровени желания? В този смисъл и ипотечният кредит върши работа, но е наистина цяло чудо, ако успеете да го изплатите след това. Народните приказки са пълни с вълшебни истории за магическа покривка, която сама се покрива с вкусни ястия и питиета, за летящи родопски килими и китеници, за перниш като яга, която бие сама, и какви ли още не чудеса на приказната квантова механика. Уви, в днешно време, ако пред вас се появи чуден вълшебник, нищо чудно да е просто гей или травестит, а техните чудеса се лекуват с антибиотици. Аз лично не вярвам, че ако целуна жаба ще се превърне в красива принцеса, предпочитам да си чукам жабата. Не, шегувам се, аз си падам по хамстери и морски свинчета, едни такива малки пухкави. И експлодират накрая. Затова човек трябва предварително хубаво да ги облепи с скотч. Така показва практиката. Моите интимни практики обаче нямат нищо общо с чудесата, въпреки че ще бъде истинско вълшебство, ако някой ден успея отново да зърна малки огорделивец, така благородно заслонен от моето спортно шкембе. Въпреки това, на света все още има хора, които твърдо вярват, че желанията им ще се изпълнят по магически път. В един зоомагазин влязал разярен клиент с един малък аквариум, в който плувала златна рибка. Без да каже добър ден, мъжът треснал аквариума пред продавача и казал с категоричен тон: вие ме измамихте! С какво сме ви измамили, господине? Попитал плахо продавача, а клиентът е изругал под нос. Нещо подобно. И повторил: вие ме измамихте като кифладжия. Вече цял месец отлеждам тука златна рибка, която купих от вас, а тя не ми е изпълнила нито едно желание. Ма, господине, оправдал се продавача, само в приказките златните рибки изпълняват желания. Тук златната рибка се подала от ръба на аквариума и креснала: и аз вече цял месец му обяснявам също на той идиот. Thank you.
Уважаеми зрители, в преследването на бляскава професионална кариера е като в любовта. Всичко е позволено. Един от големите парадокси на действителността ни е, че най-неспособните са най-амбициозни в постигането на целите си. Справка – работещите в Народното събрание. Това е някъде натам, ако се ориентирам правилно географски. Колкото по-бездарно е едно човешко същество, толкова по-влюбено е в себе си и толкова по-яростно преследва успеха на всяка цена. И тук ми иде да се прекъсна с думите: а па ти като си много умен, да не си па толкова убав, а? И ще съм прав да се апострофирам по този начин, защото, ако трябва да бъда искрен, всичко, което съм постигнал до момента, а то е напълно безмислено, съм го направил благодарение на интимното ми общуване с жени на високи постове и на високи токчета. Аз бях като хищник за възрастните бизнес дами. 50 годишните са огън, огън! Които от време на време ми даваха по някой лев, чик-чирик, нали? И ме препоръчваха за по-високо платена работа. Само на един педерас продуцент му отказах, защото и моя курвенски кариеризъм все пак си има някакви граници. А за едното бачкане гей не ми се става, просто не мога да си го позволя, много ми е скъпо. Един ден, като се опарича, пак ще си помисля. Но за сега предпочитам да съм беден, на най-цен мангизен и хетеросексуален. В края на краищата не всичко в живота е пари и кариера. Има и спин, а човек трябва да планира внимателно спускането си по наклонената плоскост. За тези, които умират от желание не да се спускат, а да се издигат, ще ви разкажа една алегорична притча. Един пуяк се говорил с един бик и му казал: «Биче, приятелю мой бичи, много искам да се кача едно нова дърво там, но нямам сила и не мога да размахвам толкова енергично криле». Бикът го посъветва: «Виж сега, пуяко, ти, може предложението ми да ти се стори странно, но все пак го чуй. Клъвни си от моите фекалии, те са много питателни и дават неподозирана сила». Пуяка се предумал лека по лека, преодолял отвращението си и клъвнал от бичата тор, и наистина, изведнъж в него нахлула неподозирана сила. Тогава той е разперил пуешки криле и като един дебел орел се издигнал чак до върха на дървото, където кацнал на един клон и започнал да врещи от кеф. В този момент го забелязал един фермер, вдигнал пушката и го свалил с един изстрел. Поуката от тази история е, че лайняните номера могат да ви издигнат до върха, но няма да ви помогнат да се задържите там. Дойде още един момент, в който ще се информираме за мислите на нашия уличен философ Мико. Чуйте го. Оба! Ха. Четвърти постоянен. Аз знам защо. Двама приятели разговарят в кръчмата, един я вика на другия: «Жоре, ще пиеш ли една ракия?» А он вика: «Не, аз прях пиенето. Келнер, донеси му един морков да рупа, бе!» Скъпи приятели, въпреки че винаги съм бил почитател на котките, наскоро се запознах с един прекрасен ротвайлер. Забележителното при това чудно същество е, че той е с размерите на малко магаренце, а се мисли за малко кученце и обикновенно гледа тъжно, сякаш неволно е пръцнал. Този ротвайлер носи гордото и престижно име Чочко и аз съм му абсолютен фен. Има някакво необяснимо очарование в големите кучета и мога да кажа, че разбирам любовта на техните стопани. Когато помолих милия Чочко да ми даде лапа, той послушно ми подаде нещо с размерите на собствения ми крак. И тогава се замислих, че ако ми каже едно бал, и ще се разбягам във всички посоки едновременно. Но Чочко, както и много други кучета, има добра и нежна душа на малко пале. Кучетата като цяло обаче са мъжествени същества и често се бият, което е индикация за горещата им природа. Три кучета, питбул, доберман и един набръчкан шарпей, се срещнали в парка и за известно време останали без стопаните си, които били отишли да пият бира. И тогава на спокойствие провели разговор. Питбула показал на гърдите си един дълбок белек и казал: «Виждате ли тази дупка? А? Те тук те. Остави ми го една немска овчарка, с която се бих и после направих на нищо.
Доберманът показал един белек на врата си и казал: виждате ли тази дупка? Остави ми един неаполитански мастиф. Много надвих. Мехкия му мастифска. А Шарпея започнал да си навива на бръчканата кожа и по едно време се появило нещо като белек на врата му. Той го посочил и казал: виждате ли тази дупка? Дредко ще каза и: да, дайте през нея, акъм. Не знам за какво се приготвих така. Уважаеми зрители, нашия национален характер е способен на истински чудеса. Изобретателността на българина е могъщо оръжие, уви, насочено в неправилна посока. На времето, когато е имало ограничение върху сумата във валута, която може да внесе в страната българина, който се връща от чужбина, бързо е било открито съответното средство да прецакаме властта. Доларовите банкноти се навиват на тънки тръбички и се пъхат в малки стъклени шишенца, които после се пускат в резервуара на колата. И като минем границата, резервуара се сваля, изпразва се и шишенцата даряват на хитрия си собственик своите зелени гущерчета. Просто и едновременно гениално. Разбира се, и най-добрият касоразбивач на света е българин, който сега консултира водещите американски компании за производство на сейфове и каси. Да не говорим за нашите хакери и прославените български вируси, които изтормозиха дори и Пентагона. Във връзка с нашия чуден национален характер, има една иносказателна алегория, която искам да споделя с вас. Събрали се четирима приятели и високия казал: аз съм най-висок. Умният казал: аз съм най-умен. Красивия казал: аз съм най-красив. А българина казал: и аз. А когато Господ създал хората, той се събрал при себе си един французин, един американец и един наш сънародник и им казал: всеки от вас, мили хора от различни националности, може би така се изразил Господ, но по-силно, с по-силен глас, се качва на един кон и колкото проязди за един ден, толкова земя ще получи за народа си. Качил се французина на коня и в бесен галоп обходил огромно пространство, коня издъхнал и французина казал: стига ми толкова земя. Enough is enough, казал той на френски, което е английски. Качил се американеца на кон и галопирал цял ден, докато добичето не паднало мъртво и американеца казал: това беше, стига ми толкова земя. Когато българина се качил на коня, люто го пришпорил чак до зале слънце, до последния лъч на залеза препускал. Коня паднал мъртъв, българина улетял от седлото, паднал по очи в прахта и с едно ловко движение, така, тръг, докато падал си хвърлил шапката далеч пред себе си, след това казал: ето и за два реда домати. А сега, уважаеми зрители, може би сте забелязали, че леко се преместих в едната посока. Затова има конкретна причина. Искам да ви покажа едно видео от YouTube, този прекрасен онлайн видеоканал, в което ще видите двама истински приятели, как единият храни другия. Не можете да се сетите какви точно са тези приятели, затова вижте видеото. Оказва се, че папагала трябва да храни кучето, защото хората са на работа. Папагала обаче е ларш, докато кучето е гладно. Изобщо това е едно много свестно какадо, обаче малко гърчи кучето, защото му ги хвърля на земята. Изобщо папагала се забавлява, той е шеф в къщата. Ма папагала не си дава много зор. Помалко. Да не се учи на лошо кучето. Скъпи приятели, в интимното общуване между силния и слабия пол има три, но две, три рясно разграничени... рясно. Какво ли е рясно? Имам фъфел, трябва да се оправя. Има три ясно разграничени етапа. Първи етап – величава и гореща любов. Втори етап – неизбежен брак. И трети етап – мирно съвместно съжителство. В някои случаи нито любовта е толкова чиста и красива, нито бракът толкова неизбежен, нито съжителството чак толкова мирно. Сещам се за три истории от живия живот, които илюстрират ярко всеки един от трите етапа,
Да започнем с любовта. В едно тъмно кино на последния ред седяли двама влюбени и по едно време младежът е прошепнал: от един час сме в киното, а ти дори не си ме целунала, ба. Тя прошепнала тревожно: а, ма как така? Нали ти направих френска любов? А той попитал: на кого? На мен ли бе? Що се отнася до брака, събитието е известно като годишнина от сватбата. Е ключът към разбирането му. Двама съпрузи с 10 годишен законен съюз си говорили и жената казала: виж сега, Николет, трябва за годишнината от сватбата крик да заколиш прасето. А мъжът отвърнал: е, защо прасето, бе? Той брат ти ни запознава. Когато обаче бракът презрее, се случват далеч по-притеснителни неща. Един съпруг се дотътрил в непоколебимо нетрезво състояние до вратата на жилището си и почукал с думите: Нино, отвори ми, ма! Никакъв отговор. Той зачукал още по-силно: Нино, отвори ми, ма! Но пак не се случило нищо. Накрая поркания мъж казал: Нино, ха-ха, познай с какво чукам! И зад вратата се чул: оф, добре, влизай. Нека сега нашия дразновен репортер Кънчо, който все още е във вътрешността на Народното събрание и никой не го е хранил и не могат да го намерят, за да го изгонят, Татос Кънчо, да ни осветли по въпроса за охраната на президентството. Мъжът, който работеше 10 години като охрана в президентството, можеше да решава кръстословица и с двете ръце. Окей, дойде и момента за прегледа на кратките вести и информация от деня. Ще започнем парадоксално. С разговора между две мишки, които гризяли филмова лента в едно мазе. Едната мишка попитала: харесва ли ти филмът? А другата отговорила: а, книгата беше по-добра. Сега ще ви предам по памет едно интервю за работа, на което станах неволен свидетел. Интервюиращия попита момичето: какво сте работили досега? Тя отвърна: 5 години работих в кол-център. Но това е много монотонна работа, която сигурно ви е превърнала в робот. А тя каза: благодарим ви, вашето мнение е важно за нас. Правилата на добрия тон. Да живееш блато и да не си жаба е нещо ужасно. Обаче да си жаба и да не живееш в блато е нетактично. Подслушан разговор при часовникаря. Я, какъв хубав часовник с куковица. Ма какъв му е проблемът? Ами куковицата изкача всеки час и пита колко е часа. Опровержение на закона на Мърфи за намазаната филия. Ако изпуснете намазана филия върху пода и тя не падне върху мармалада, плюс, значи сте я намазали от грешната страна. Една философска мисъл. Хората напоследък са станали непоносими и постъпват чудовищно. Говорят зад гърбът и неща, които са абсолютна истина. И ще завършим краткия преглед с един лековат. Е така, ха-ха. Лековат поглед към възпитанието и етиката. Възпитаните хора винаги са на същото мнение като вас. А сега, отново, лицето репортер Кънчо ще се включи при нас, защото е успял да намери пиано и го изтезава от известно време. Да чуем какво има да ни каже той. Стана ясно защо в армията се става в 6 часа сутринта. Единственото нещо, което човек иска да прави в 6 часа сутринта, е да убива хора. Финалната ми история тази вечер е една малка сага за успешен флирт в дискотека. Млад и престижно изглеждащ бизнесмен успял да привлече любовното внимание на една кралица на селфитата, руса и изваяна като Афродита. След не много дълъг разговор, който бил достатъчен на мацото да се ориентира в материалното положение на ухажора си,
Двамата се качили в новия му Мерцедес и поели към мезонета на мъжа. Било люта зима. Някъде покрай Южния парк той спрял колата, извадил пистолет и го насочил към мадамата с думите: «Слизай от колата!» Оплашена и шешардиса на мацката слязла. «Да вървим в парка», заповядал бизнесменът и скоро двамата били между дърветата в сняг до колене. Момичето треперело от студ, защото било секси облечено. Тогава мъжът заповядал: «Прави снежен човек!» Мадамата заровила измръзнали ръце в снега и скоро скорила един малък снежен човек. Тогава мъжът се усмихнал, целунил я нежно и вечерта продължила както трябва. Отишли в мезонета му, правили секса, но сутринта тя не се сдържала и попитала: «Дарлинг, абе какво беше това с парка, бе, и тоя снежен човек, бе? Знаеш ли как ме изплаши? Помисли, че си някакъв маньяк». А той отговорил: «Виж, мила, като любовник не съм нищо особено, но този снежен човек ще го запомниш за цял живот». Това беше всичко в Политкабаре за тази вечер. Останете с програмата на Национална телевизия България 24 и предаването Точка на кипене, което ви препоръчвам. От мен, Светлио Митев, лека вечер и много усмивки. Разговор между дългогодишни съпрузи. Тя го пита: «Скъпи, кажи ми, какво да взема със себе си на морето, така че като мина по плажа и всички да ахнат?» А той вика: «Вземи си ските».